Здравейте хора, времето не ни стигна. Ето както ви показах, тази пола струваше 6 лева от Пепко. Ето вижте цената в лева. 6 лева. Да. А сега покупките от Синсей. Ето и това бюстие, дето струваше 5,90. То е на намаление. Това много яко ще ми стои. И към него ето този къс клин, дето струваше 8,90. Да. Хора, няма да ми стигне времето. Абонирайте се за канала ми и очаквайте трета.